Извинявам за закъснението от половин час. Не е по наша вина, поради технически причини, проблем с видеоизлъчването, но сме длъжни да спазваме Закона за местно самоуправление и местна администрация, който ни задължава сесиите да бъдат излъчвани на живо и записа да бъде съхранен. Това ви е ясно. Извинявам се, но се случват и такива неща. Днес Общински съвет провежда редовно заседание, присъства всички 12 общински съветника. Това ми дава основание да открия днешното заседание. Проект дневния ред, заедно с материалите, е изпратен на всички вас. Имаме 12 точки в проекта на дневен ред. След това към текущи постъпиха още 5 докладни записки. Знаете, закона ни позволява да правим промяна в проекта на дневен ред, докладни записки, които се налага да бъдат приети този месец. Вчера бяхте всички на съвместно заседание на комисиите, наясно сте, затова няма да ви зачитам дневния ред, ще го подложа на обсъждане, ако имате някакви становища, предложения, мнения относно проекта на дневен ред. Считам, че няма. Който е за така предложения проект на дневен ред, моля да гласува. Благодаря ви. За 12, против, въздържали се няма. Заради закъснението ще се опитаме да бъдем малко по-експедитивни. Минаваме към точка първа. Докладна, внесена от кмета на общината относно приемане на общински план за младежта на община Белица за 2025 година. Разгледане в двете комисии по компетентност. Господин Орцев, заповядайте за становище на комисията. Колеги, запознати се, вчера коментирахме, бяхме на общото заседание, както каза председателя. Комисията по бюджет и финанси предлага на Общински съвет Белица да приеме плана за младежта на община Белица за 25-та година. Господин Карахмет, наука образование. Комисията по наука и образование дава положително становище. Благодаря, колеги. Някакви питания? Няма. Бяхме всички на комисии. Подлагам го на гласуване. Докладната, който е за приемане на общинския план за младежта, моля да гласува. За 12, против, въздържали се няма. Приема се единодушно. Минаваме към точка 2. Докладна записка относно необходимостта от приемане на наредба за изменение и допълнение на наредба номер 1 за поддържане и опазване на обществен ред на територията на община Белица. Проекта на наредбата е разгледан Комисията бюджет, финанси, законност и нормативна уредба. Ще дам думата на председателя господин Орцев. Заповядайте. Колеги, тук тази точка сега искам да внеса едно уточнение. Тия наредби са 10 на брой, знаете. Всичките промени в наредбите касаят приравняване лев-евро. Поради евентуалното ни приемане юни месец в еврозоната. Затова искам да уточня, че за нататък, за следващите точки, които касаят наредби, е това разяснението, да не влизаме всеки път в 10 пъти в едни и същи детайли. Така че по точка номер 2 от дневния ред относно наредбата, Комисията по бюджет и финанси дава положително становище. И по другите проекти на изменения. И по другите проекти на изменения, касаещи, пак казвам, наредбите, приравняването лев-евро, това няма промени в текстовете на наредбите. Единствено и само приравняване лев-евро. Благодаря, господин Орцев. Някакви питания, колеги? Няма. Който е за изменение на наредба номер 1, моля да гласува. За 12, против, въздържали се няма. Трета точка е идентична приемане на наредба за изменение и допълнение на наредбата за придобиване, регистрация, притежаване и отглеждане на животни, домашни любимци на територията на община Белица. Вече имаме положително становище на ресорната комисия. Някакви питания, колеги, относно. Господин Орцев поясни, изменението е единствено лев-евро. Няма. Подлагам на гласуване проекта на наредба, който е за, моля да гласува. За 12, против, въздържали се няма. Приема се единодушно. Благодаря ви. Четвърта точка от дневния ред е предложение, внесено от кмета на общината господин Левански, относно приемане на анализ на потребностите от подкрепа за личностно развитие на децата и учениците в община Белица за 2025-2026 година. Предложението, разгледано от двете комисии по компетентност,
наука, образование и законност. Господин Карахмет, заповядайте. Комисията по наука и образование разгледа и обсъди предложението и дава положително становище. Господин Орцев. Благодаря, господин председател. Комисията по бюджет и финанси предлага на Общински съвет Белица да приеме точка 4 от дневния ред. Благодаря. Положителни становища, питания, колеги. Всички бяхме съвместно заседание. Мисля, че е ефективно. Всеки получава яснота по всички въпроси, дори да не е в тази комисия. Който е за приемане на предложението, моля да гласува. За 12, против, въздържали се няма, приема се. Пета точка, една от идентичните. Приемане на наредба за условията и реда за упражняване правата на собственост в търговски дружества, участието в граждански дружества, изключване на договори за съвместна дейност от община Белица. Вече имаме положително становище на комисията. Някакви питания? Няма. Подлагам го на гласуване. Който е за приемане на изменението на наредбата, моля да гласува. За 12, против, въздържали се няма. Приема се единодушно. Шеста точка, колеги, изменение на наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество. Имаме положително становище от господин Орцев като председател на ресорната комисия. Някакви питания, въпроси? Няма. Който е за приемане на изменението на наредбата, моля да гласува. За 12, против, въздържали се няма. Приема се единодушно. Благодаря ви. Седма точка е идентична докладна записка, внесена от кмета на общината, приемане на изменение на тарифа номер 1 за определяне на базисни наемни цени за ползване на общински недвижими имоти на територията на община Белица. Имаме положително становище на комисията. Някакви питания? Няма. Подлагам го на гласуване. Който е за, моля да гласува. Благодаря. 12 за, против, въздържали се няма. Приема се. 8 точка, колеги, е приемане на изменение и допълнение на ценоразписи за продажба на дървесина, приети с решение номер 569 от протокол 48 от 23 година на Общински съвет. Тук също имаме положително становище. Някакви питания? Тъй като ценоразписа са вид такси, гласуването е поименно. Минаваме в режим на гласуване. Ахмед за, Усев, Гранчаров, Кунюв, Ваклюв, Орцев, Дагон, Карахмет, Билюв, Шолюв, Сантур, Джембаски. 12 за, против, въздържали се няма. Приема се единодушно. Девета точка, колеги, от дневния ред е предложение внесено от кмета на общината относно предоставяне за възстановяване на земи, придобити от общината по реда на член 19 на наследниците на Неофит Христов Чипев. За протокола докладната е разгледана от Комисията бюджет, финанси, законност и общинска собственост. Ще дам думата на председателите за становища. Господин Орцев. Колеги, наясно сте, вчера на точката, разгледани беше. И знаем, че това са технически точки в нашия дневен ред по принцип на сесиите по член 19, така че Комисията по бюджет и финанси предлага да бъде приета. Господин Сантур. Значи след съдият разговор разясни направеното предложение и комисията даде положително становище. Благодаря на председателите. Някакви питания, колеги? Няма. Наясно сме от вчера. Минаваме в режим на гласуване, тъй като се касае за разпореждане с общинско имущество. Гласуването е поименно. Ахмед за, Усев, Гранчаров, Кунюв, Ваклюв, Орцев, Дагон, Карахмет, Билюв, Шолюв, Сантур, Джембаски. 12 за, против, въздържали се няма. Приема се. 10 точка от дневния ред е предложение внесено от кмета на общината относно отчет на кмета на общината за изпълнението на решенията, приети от Общински съвет Белица в периода 1.7.24, 31.12.2024 година. Тъй като касае в решенията на Общински съвет отношение имат всички комисии, за протокола
Предложението е разгледано от всички комисии по компетентност. Господин Орцев, бюджет, финанси и здравеопазване, заповядайте за становище. Колеги, тук точката, мисля, че няма нужда отново какво да се разяснява. Знаете, заседаваме винаги в кворум, така че всички сме наясно какво сме свършили в последното полугодие. Комисията по бюджет, финанси, комисията по здравеопазване дават положително становище. Господин Сантур. Комисията по териториално селищно развитие дава положително становище. Господин Карахмет. Комисията по наука и образование дава положително становище. Благодаря. Становищата са положителни. Някакви питания, колеги? Няма. Който е за приемане на отчета на кмета, моля да гласува. За 12, против въздържали се няма. Приема се единодушно. Благодаря ви. Минаваме към точка 11. Доклад, внесен от кмета на общината относно одобряване на подробен устройствен план, план за регулация по реда на член 129, алинея 1 от Закона за устройство на територията, разгледане в двете комисии по компетентност. Господин Орца, заповядайте за становище на комисията. Колеги, комисията по бюджет и финанси предлага на Общински съвет Белица да приеме така постъпилата докладна записка. Благодаря, господин Сантур. Главен специалист Емилия Думгиева разясни направеното предложение и комисията даде положително становище. Благодаря. Някакви питания, колеги? Няма, тъй като засяга общинска собственост. Гласуването е поименно. Ахмед за, Усев, Гранчаров, Кунюв, Ваклюв, Орцев, Дагон, Карахмет, Билюв, Шолюв, Сантур, Джембаски, 12 за, против въздържали се няма. Благодаря ви. Точка 12 от днешното заседание е предложение внесено от кмета на общината относно разрешение за изработване на изменение на влязъл в сила подробен устройствен план, план за регулация по реда на 134 алинея 2 във връзка с 124а алинея 1 от Закона за устройство на територията. Предложението също е разгледано от двете комисии по компетентност и в присъствието на останалите комисии. Ще дам думата на председателите за становища. Господин Норцев. Колеги, наясно сте. Комисията по бюджет и финанси предлага да приемем предложението. Благодаря, господин Сантур. Нашата комисия дава положително становище. Благодаря. Положително становище. Някакви питания, колеги? Няма. Наясно сте. Гласуването е поименно. Ахмед за, Усев, Гранчаров, Кунюв, Ваклюв, Орцев, Дагон, Карахмет, Билюв, Шолюв, Сантур, Джембаски, 12 за, против въздържали се няма, приема се. Минаваме към текущи, колеги, като точка първа от текущи е поредната наредба за определяне обема животновъдна дейност, местата и реда за отглеждане на селскостопански животни на територията на община Белица. Вече имаме положително становище на ресорната комисия. Някакви питания? Няма. Подлагам измененията в наредбата на гласуване. Който е за, моля да гласува. 12 за, против въздържали се няма. Приема се единодушно. Втора точка е изменение на наредба за охрана и опазване на селскостопанското имущество на територията на община Белица. Също имаме положително становище на комисията по компетентност, нормативна уредба. Някакви питания, колеги? Няма. Подлагам изменението на наредбата на гласуване. Който е за, моля да гласува. Благодаря. И това е, може би, последната наредба, идентична. Изменение и допълнение на наредбата за търговската дейност на територията на община Белица. Тук също имаме изразено положително становище от комисията по компетентност. Някакви питания? Няма, наясно сте. Минаваме в режим на гласуване, който е за така предложените изменения. 12 за, против въздържали се няма, приема се. Четвърта точка от текущи
е разпореждане с общински сгради за енергопроизводство по кадастралната карта и кадастралните регистри на град Белица. Става въпрос за 3 трафопоста. Предложението, разгледано от двете комисии по компетентност, общинска собственост и законност. Господин Сантур, заповядайте. Комисията по териториално и селищно развитие разгледа точката и даде положително становище. Благодаря, господин Орцев. Председател, колеги, наясно сте, дискутирахме точката, разгледахме и разяснение не беше, предлагаме да я приемем. Благодаря. Чухте становището. Колеги, някакви питания? Няма. Имате яснота. Минаваме в режим на гласуване. Гласуването е поименно. Ахмед за. Усев. Гранчаров. Кунюв. Ваклюв. Орцев. Дагон. Карахмет. Билюв. Шолюв. Сантур. Джимбаски. 12 за, против, въздържали се няма. Приема се единодушно. Благодаря ви. Минаваме към последната 5-та точка от текущи. Докладна записка, внесена от кмета на общината, относно откриване на процедура по издаване на разрешително за ползване на повърхностен воден обект Бучиндолско дере, публична общинска собственост, по внесено заявление от Биопродукти БГ ЕООД. Предложението разгледано в Комисията бюджет, финанси и законност. Господин Орцев. Благодаря, председател. Колеги, запознахме се с точката, разяснена е, мисля, че всички са наясно. Даваме положително становище. Благодаря. Някакви питания, колеги. Пояснихме преди това. Знаете за какво става въпрос. Гласуването е поименно. Ахмед за. Усев. Гранчаров. Кунюв. Ваклюв. Орцев. Дагон. Карахмет. Билюв. Шолюв. Сантур и Джембаски. 12 за, против, въздържали се няма. Приема се единодушно. Благодаря ви, колеги. С това дневния ред на днешното заседание се изчерпва. Още веднъж се извинявам за техническия проблем, който имахме и се наложи да закъснеем с половин час, но нямаме граждани да ни чакат. Мисля, не е голям проблем. Някакви въпроси извън протокола, ако имате? Няма. Благодаря ви. Закривам заседанието.